Здравейте, зрители на канала NerdZone! Аз съм Картача и това е поредното ми разиграване на играта Laika Aged True Blood. Време е за така play бутона и място, на което ние изгубихме, не можах да видя точно какво. А място, на което всичко беше изгубено. Я да видим къде сме надолу. Нямам карта, естествено. О, вау, това беше екстремно тъпа грешка. Просто се спрях, за да проверя разни работи и гледайте какво стана. А сега къде ще ми даде турбичката, не е сигурно. Така, мандариново дърво. Пъпи ще му хареса. Има си хас. Нашият човек с картата е долу. Но съм убеден, че ако стигна до него... Това ще ме прецака. Ой, супер. О, вау. Добре. Thank you.
Истината е, че сигурно ще успея да ги взема, ако дойде така. Въпросът е как да взема тия горните. Сигурно има умение някакво. Аз го видях предния път, Даш или какво беше. Seaport. Където смъртта падна връз нас или нещо такова. О, вау, тука съм бил. Тръгнах на грешната посока, сега поне натрупах ресурси. Ах. Или пък не съм натрупал. Не, нека да продължим напред. Да, ясно е, че се обърках. Супер. Ето го картограф. Така. Докъде съм стигнал? Ами, не знам. Изглежда това е транзитна зона или нещо. А може би не съм прав. Бях стигнал до тука. Явно е някаква... Не знам, не мога да се ориентирам. Я да видим надолу. Картографа естествено го няма. О, вау! Само един куршум. Яйкс! Ой! Достатъчно честно. Е, вау! Това е тъпа грешка. Е, така да го гръмна да... Изгубя някой... Лефа ма все тая. Dividing,
Супер! Играта е взискателна, има такива секции, които са тегавки, но... Истината е, че ти предоставя доста чекпоинти и ако си достатъчно осторожен в една-две секции на чекпоинт, си окей. Така, здравей, търсиш си карта. 25 висера само. Много интересно. Както изглежда горе. О, вау. Не очаквах, че мога да мина. Мислих, че ще ме смачка. Ето такива секции правеха играта Gravity Defied. Това, което беше. Окей. Горе, ама дали ще успея да се кача? Успях, бе. Ама сега какво правим? Тук сега ще трябва да имам даш, нали? Това ново умение. Nope. Така. Мините са надясно. Така ми казаха, пък аз трябва да отида в мините май. Точно. Или пък не. Това е тъпа грешка. Тъпа грешка. О, вау! Са тука директно газ. Никакво спиране. Така. О, не. О, вау. Ха-ха. Не мога повярвам. Фок. Лайка. Би ли се върнал в място, на което живеем заедно с, с пустинните хора отново? Окей. Наистина бих се върнал, но една книга ми открадна барабанната пръчка. Унищожен съм. Мамка, му имаш ли идея коя е тая птица? Да. Той може да е навсякъде всъщност. Имаш ли идея къде може да е тая птица? Да, той може да е навсякъде. Много ти благодаря. Изключително добра идея. Музиканти обаче навсякъде. А това е щъпо. Взел ли съм квеста? Е въпрос. Да. Всъщност... Окей.
Доста бърз квест. Важно е, че съм взел пръчката. Тук предметите ги вземаш веднъж и си остават твои. Което е супер. Взех ти пръчката за барабани. Въпреки, че не е... Въпреки, че сега като се замисля, ти никога не си използвал пръчка за барабаните си, а само с ръце си удрял. Да, наистина много мразях тия, които свирят с пръчка. Но никога няма да... свиря без тях близо до мен. Те са на майка ми. Те бяха на майка ми. Това да мразиш майка си не е лесно. Ай, няма значение. По-добре да ме убие, така да не се разкарвам. Майната му на малкото злато там. Може би трябваше да падна. Абе, тия къде ще ме пратят сега? Може би трябва да си взема златото. Или пък не. Няма да се връщам за едно тъпо злато. Така. Картограф. Здравей, карта, искаш ли? Искам. Яйкс. Това беше... грубо. Беше грубо. Окей. Снайп. Айде. А ти кой си? Хей, мотористе!
добре е да знаеш, че нямаш проблеми с мен и това да приемам птичи. Нямаш проблем с това да приемам птичи клиенти. Нямам свещи намерения да си купувам. Понякога аз виждам... Понякога те виждам с това цялото твое безсмъртие и си казвам, не знам. Ето ти една добра метафора. Където и другите хора забравят. Готов ли си да играеш? Здраво, страннико. Нямам идея какво е това, залагаме нещо. Това е блекджек. Айде, сложа ни 25 за един залог и повече никога няма да играе блекджек. Да, чао. Не на хазарта. Ти си моторист, който... мотористката, която всъщност рита задниците на птиците. Много смешно. Куриозно. Бар мотел. Много полезно. Ах. Какво ви кажа? Хей, скъпа, нали, хъпти си вечерята, не съм гладна, чао. Много добре. Абе, ти колко карти продаваш? Ти ми продаваш някакви мини карти. Само ме шменти капелиш. Глее. Това карта ли е да ми го продаде току-що? Това не е сериозно. Пълен скъпаняк. What the fuck? Нещо ме удари ли? Какво стана? Стрелнах и се въртнах и това ми направи голям скок. Ха! Интересно. Така трябва да сготвя една веган тортия. Или пък нова рецепта. 25% екстра ресурси. Но ще ми трябва и веган тортия. Мините са напред. Нали, виждат се старейшина. Бъди дипломатична. Имам предвид, не бъди себе си. Окей, благодаря за доверието. Разбира се, трябва да има птици. Ами... Нали, затова идваш. Затова те пращат тебе с твоето безсмъртие, Булке.
Wow. Uf. Grubo. Oh, uau. Уф. Това няма как да го отразя сигурно. Сега вече след като нямам това зачупене, ще мога да ги разбия много бързо. Пет кости. Не, не стана. Е, уау! Не мога да удари птицата. Така, карта. 50 висера. Make the most of it, wanker. Отношение към клиента. Уау, окей. Лол. Поне моторката не мога да се счупи в тази игра. Не, не. Поне моторката не мога да се счупи. Я да видим картата.
Dobre, saveol som. Mohol da utíde v druhý kraj. Kde to mi strúče, poskoro je zadlnená na tá ulica. Ako ima tkava. Ili pak. O. Надявам се хората в мината все още да са живи. А може би това не е мината. Я да пробвам от другия край. Ми добре. Разбрано. Супер. Да, тук има навсякъде чекпоинти, защото не мога да ги достигна после. Първо ще мога, но после не. Тази игра винаги ме лъже на къде е прекия път и на къде е добавения. Така да не е добавения. Фак. Допълнителния. Нямам намерение да бъда... Ще кажа, нямам намерение да бъда предпазлив и бях предпазлив. Трябва да се лепна, да сменя пътя във въздуха. Трябва да съм бърз, гледай какво става. Сега вече го разбирам движението. Не, че преди това не съм го разбирал, просто не го правих както трябва. Ето така установяваш първо добър баланс. После си го набиваш здраво. Разбирам какво става. Разбирам какво става. Където миньорите почиват. О, благодаря на планината, че изпрати, че те изпрати, нали, теб, моя Майя. Аз съм нейна дъщеря, нейната дъщеря, нали. О, но ти си точно като нея. Имам предвид боец. Ти също ли не умираш? Аз трябваше да предложа на твоите хора алианс, но виждам само птици. Моите хора, те всички са оковани горе. Точно така. Накарани са да работят за птиците 24/7 на най-тъмното място в планината. Това се случи. И ти ще ги спасиш всичките. Това са около 200 живи. Как да отида там в дупката? Потърси кръгла врата с 4 ключа. Ето първия ключ.
Но другите три... Е, ти ще трябва да откриеш пътя до тях чрез птиците пазачи. Не се притесняй, ще използвам дипломация. Е, знаеш как е. Аз ще отворя вратата на земното ниво за теб. След като си там, активирай планинската карта и стигни до, нали, мината. Окей. Супер. Сега отиди и освободи моите хора. Вау, това... Това ме забави. Йъп! Не беше това, което очаквах. Трябваше го цъкна, ама не знам какво направих и защо. Както да е. Трябваше цъкна копчето отдалече. Нека сега да умра, ако може. Тя дамата ми описа как се чувства смъртта, обаче аз не я вземам при сърце. Както я се чувства, има геймплейна причина за цялото нещо. Емоциите са на заден план. Така, кукинг. Добре сме за кукинг. Ръсти спринг. Аха. Добре. Супер. Тъпа грешка. О, още по-тъпа грешка. О, изгубих 100. Ми за сега... По-скоро, ако се върна някъде, ще бъде така горе. Тъпа грешка. Трябваше да се обърна. Тотално го обърках.
shit. Два куршума, един не можа да му отговоря. Хуляла! Сега дали ще мога да се обърна тука? Със сигурност. Шит. What the fuck? Отвори се някаква шахта. Добре, няма значение. Все тая. Изгубих злато, което може би ще е ценно. Знаете ли, ще отида да си го взема. Така е черва, не злато. Та игра няма злато. Та игра златото не е валута. Тука червата са. О, има нещо тука. Не, няма. Уау! Не го отразих. Добре. Не.
Добре, става. Айде, газ! Супер. Стоножка направена от тъга. Звучи интересно. Дали ще има бос за края на епизода? Йоп. Вау. Шит. Ах, победата си загубих. Моля те, не ме пускай отново срещу този гад. Ноуп. Пуснаме. Много лошо. Ония тримата са най-тегавите. Супер. Ключ. А не пазача, този, който има ключ, ой, те чудовища, нали?
Защо ме излага? Опасявам се, че ще се откажеш от мисията, ако ти кажа. Явно не ме познават. Явно не ме познават. What the fuck? Откъде дойде тази ракета? Даже не я видях. Както е. Добре. Уоу. Тъпото колело. Тъпото колело. Не е шега работа. Добре, този го оправихме. Окей, още един бос може би. По-бързи ракети. Добре. Много добре се справя на тия пичаги. Така, още един ключ ми остава. Защо птиците... са оковали теб и твоите деца? Аз съм по-възрастен, нали? А те са хлапета. Всички в мината ли? Не.
не разбирам. Окей. Добре, взех и доста черва. Сега, сякаш следващия път ще трябва да отида. Вече съм взел два черепа. Може би следващия път ще трябва да отида някъде. Не знам, долу горе, може би някъде. Нещо такова. А може би трябва да се върна назаде. Ще се поразходим следващия път и ще видим къде точно трябва да е. Може би ако падне тук долу, сигурно не е това. Както да е. Ще стане бързо ясно.